Здравейте! Това е предаването Смяна на местата. Аз съм Даниела Серданова. Днес мои гости са актьорите Елени Декидис и Теодор Елмазов. Елени Декидис е актриса и продуцент. Възпитаничка на професор Стефан Данаилов по актьорско майсторство. Участва в различни проекти, театрални постановки, сериали и филми. Теодор Елмазов е актьор. Завършва Витис Кръсто Сарафов в класа на доцент Богдан Сърчаджиев. Част е от трупата на Държавен сатиричен театър Алеко Константинов. Участва в игрални и телевизионни филми. Здравейте! Здравей! Ще ми разкажете ли, кой беше мига, в който се видяхте за първи път? Аз като актьор с по-сериозна практика, от доста години, и от мен най-вече, наблюдавам развитието на българския театър и кино. И Елени съм ме забелязал още докато беше студентка. Да. Даже съм ходил на една премиера. Точно така. Там се запознахме на... Да. Мисля, че бях четвърти курс. Да. И да, ти с дойде да ни гледаш. Русева... Точно така, дойде да ни гледаш. Гледахме едно представление, с което те се дипломираха. С какво я забеляза? Какво правеше всъщност тя? Какво играеше? Сега това беше отдавна, но изглеждаше много приятно и въздействащо и беше си направила добре ролята. Да, благодаря. С това ме впечатли. След това сме се срещали нейния преподавател, аз съм работил с него, Стефан Данаилов, да, в Народния театър. Срещали сме се на разни места, но миналото лято имахме удоволствието да работим в един сериал заедно и там се засягахме, даже имахме няколко общи сцени. Елени, кога го забеляза него за първи път? Имаш ли спомен? Ами, не съм сигурна в коя постановка, защото аз и в подготовката си за кандидатстване в НАТФИС и вече в процеса на обучение аз бях редовно зрител на различни постановки, така че не съм сигурна кое беше, но като име винаги ми е било много познат и няма да забравя очудването ми, когато той дойде и ме поздрави тогава след това представление в НАТФИС, защото за един начинаещ актьор, особено още студент, е изключително важно име от театралната сцена да дойде и да го поздрави. И тогава си спомням, ние даже отидохме в едно заведение и стояхме един срещу друг и той така ми сподели доста приятни впечатления. Пък, пак казвам, за един млад актьор това е страшно важно и е удоволствие. И така в процеса после аз записах и продуценство, т.е. занимавала съм се и с кастинг в различните проекти, по които съм работила. Винаги съм го имала предвид. И всъщност сега скоро така се случи, че подемам едни нови инициативи, свързани с театър, но като менеджер. И естествено той изникна като едно име, с което бих искала да работя. Ти казваш нещо много интересно. Да. Ти му предложи да работите така, заедно. Малко обръщат се нещата. Помагам. Да. Значи, имаш предложение от една млада продуцентка, нали така? Да. Това е много любопитно. Какво беше усещането да бъдеш оценен толкова високо? Ами... Не, сега ние още сме в един много начален ранен точно етап. Така, още, да. Още не са се случили но нещата. Не може да не си бил поласкан, не съм поласкан от избора. Аз не знам точно, тъй като това е продуцента все пак на проекта, не знам аз къде ще се позиционирам и въобще дали ще намеря място, защото може и да не участвам. Но за сега помагам. Това няма значение. Любопитното е, че един човек като Елени минава през целия този път, през актьорството към продуценството. Тоест, тя ще познава изцяло процеса. Това е много интересно. Тя те помоли за подкрепа на самия проект, независимо казваш от това дали ще участваш или не. А дали ще се реализира? Това е едната страна на нашите отношения. Дано да се реализира. Другите, разбира се, разбира се. Но за сега само помагам чисто идейно и споделям части от своя опит. Да. За сега. Това е много талантлив артист. Аз има само да се уча и да, тази комуникация, която имаме в проектите. Така че, надявам се съвсем скоро... Тази връзка, нали, предаване на опит между поколенията. Абсолютно. И си партнирате без това да води до някакво обикновено, да кажа, съревнование, когато има, нали, когато са от едно поколение актьорите, повече, по-възможно е да има съревнование, докато при вас просто тази опитност се предава и много хубаво. То е добре да има съревнование, да има конкуренция. Съгласна съм, конкуренцията да движи развитието. Да, защото... Все пак понякога може да бъде и така малко... По този начин вървим и се развиваме. Нали? Да, и аз мисля, че е много важно. Освен това, поколенията... Да. Ние имаме доста сериозна разлика и мисля, че можем да си бъдем полезни. Абсолютно. Какво е това обаче, което ти научаваш от нея? Е интересно. Тя спомена за това, че черпи от твоя опит и се учи от теб. А ти какво научаваш от нея?
Ами, на мен наистина това ми е много любопитно, продуцентството, защото наблюдавайки и театъра, и киното, дистанцирайки се от него понякога, ми се любопитни такива хора, които имат една енергия, различаваща ги от останалите. Тоест, те имат желание да правят нещо различно, да влязат по-навътре в някакъв процес, да го изградят от самото начало. Ето сега тя е захванала един проект, за който не трябва да се говори, защото още не се е случил. И това ми е много любопитно. Ще го сложим в скоби проекта, ако казвате няма да говорим за него, но на мен ми е интересен самия процес на случване на този проект. Как се случва? Появява се идеята в ума? Разбира се, винаги се появява. Ами не винаги. Много често продуцентът е инспириран от други хора. Аз, примерно, съм помолила всички мои приятели, ако имат интересни идеи, да ги споделят. Постоянно се ровя за различни новини. Но тук идва продуцентското мислене. Една идея, как можеш да я реализираш? Тоест, освен да повярваш в нея, да и намериш мястото конкретно в момента в пазара. Тъй като ние като продуценти от малка държава работим основно с държавно финансиране. Т.е. ние се съобразяваме с субсидиите, които държавата предоставя, възможностите, които тя дава, защото всяка година имаме конкретни запитвания. Т.е. тази идея, която аз имам, един чувал, както казваше мастера с идеи, кога да я изкарам и каква форма да й дам, така че тя в този момент да може да изпъкне и да се реализира и да даде най-доброто, да направим най-доброто от себе си, защото сега и да искам една идея да я направя за голям чуждестранен, да кажем, голяма чуждестранна платформа. Може би сега ни е времето и може би аз не съм дорасла. Тоест продуцентът трябва наистина да отговорността, която поема да реализира идеята, да е наясно дали може да я поеме. И събере съответния екип. Да бъде достатъчно във връзка с реалността и с това в каква степен е осъществима идеята и, както каза, да знаеш кога да я извадиш и кога точно да я отложиш за, кога е място, за по-късно. Другото, което ми направи впечатление, е мащаба. Нали? Много харесвам хора, които мислят с размах. Нали, те, даже това е страхотно. Древните философи са казали, да не си че поставяме граници толкова си голям, колкото са големи идеите. И да, тук в Елини виждам един такъв мащаб, един размах, който ми харесва и ми допада. Защото и най-дребното нещо, когато е поставено на необходимото място и на някакво ниво, то ще има успех. Тоест, да не мислиш за това дребното, това елементарното, а с голям размах, с прехвърляне на границите. Да. Мисля, че това е хубавото. Има и нещо друго, че те сега като че ли нейното поколение имат по-добра и финансова грамотност. Някак си повече се ориентират в света на парите. Повече са израснали с него. И това също ги прави така по-способни като продуценти, си мисля. Може би. Сега всички говорят, че предстои техническа революция. То такава, която да преобрази изцяло нашия живот. И мисля, че тяхното поколение е много по-подготвено за този преход от нас. Някак си по-консервативно. То предстои отношенческа революция, според мен, защото в тази ситуация, ако не намерим начин да променим и отношенията си, просто няма да вървим напред и в правилната посока. И много ми харесва в това отношение. Вие сте много добър пример за хора, които са намерили начин да си сътрудничат без никакви ограничения. Нали? Водещо е творчеството, водеща е идеята, която трябва да се развие и всичко е подчинено на нея. И в крайна сметка, защо го правим? За мен това е важно. Ние имаме едни зрители, за които работим. Как избираш кой от всичките проекти? Как това, което спомена преди Маничко, че все пак трябва да знаеш кой от всички проекти да извадиш? Как избираш на кой проект точно му е дошло времето и кой трябва да изчака? Ох, това е доста труден въпрос. Аз съобразявам с нуждата на държавата за определен културен продукт. Комплексно има един проект, който в момента, примерно, е на изчакване. Напред върви втори, защото сега има възможност той да се реализира и да напредне. После идва трети и аз имам около 10 режисьора в моята фирма. Всеки, ако има по един проект, някой има по двама, може да си представите какво става. Мисля, винаги имам дедлайн, който е последния. Темите трябва да са общо човешки. Абсолютно. Да, трябва да прескачат бита, да
да е за любов, за... Само за любов. Да, за... за ще ми тези... разкажете и за любовта. Любовта присъства, защото тя няма как да не присъства, но не е основна. И това ми е изключително интересно. Аз много подкрепям такива проекти. Това, което на мен като че ли ми липсва, да виждам по-сложни образи, повече образи, които имат много сериозни вътрешни конфликти и това изразяване на вътрешните конфликти, защото всички хора по един или друг начин сме изпълнени с такива. Кога етични, кога отношенчески, кога поколенчески. И това според мен е нещо, което може би по някакъв начин ми липсва на мен. Мен пък не ми е достатъчно. Ми липсва различното. Аз винаги така подхождам към определена идея. Някаква идея при мен се заражда, търсейки нещо, което липсва. Нещо, като, което го няма. Като пазарна ниша. При мен, да. И оттам тръгвам. Да кажем, как разбираш обаче какво липсва? През твоите си чувства или наблюдаваш? Гледам какво се прави, какво се търси и виждам, в някои от случаите, разбира се, не винаги, виждам това, което го няма. И мен на това, моето същество веднага се насочва на там. Това нещо го няма, така наречената пазарна ниша, и тръгвам да работя в тази посока. Това е менеджерско мислене. Да, насочвам се в тази посока и започвам да търся такъв текст. Това е менеджерско мислене, абсолютно. Това е пазарно мислене. Ами в тази конкуренция как да се наложиш? Трябва да имаме и тази финансова грамотност, за да можем да оцеляваме в света и на пазара, както се казва. Да. Но разкажете ми малко повече за ролите, защото все пак вие сте актьори. Как излизате и влизате от тези роли? От актриса в ролята на предприемач, от актьор в ролята на... Ами аз никога не излизам. Режисьор или... А т.е. не излизаш. Т.е. всичко ти е в главата. И в мига, в който се наложи, да, се наложи, изваждаш това. Едновременно функционираш в двата режима или... Да, играеш, да кажем, едно представление, излизаш от спектакъла, но ти си продължаваш да си в това представление. Мислите ти вървят, връщат се назад и казваш, ей, изпуснах там нещо. А тук има много интересна възможност да развие еди какво си. Нали? Тоест, процесът е непрекъснат. Но как това се отразява на личния живот, на живота въобще? Ами пречи понякога. Това влизане и излизане, да, от ролите. Пречи, как знаеш, понякога докъде помага. Си ти, откъде нататък вече е ролята, привнасяш ли нещо от ролята в ежедневието понеже и обратното? Изграждането на ролите при нас, особено при мен, се получава с наблюдение. Ти наблюдаваш някакви хора край тебе, някакви реагират по странен начин, да кажем чиновничка, която ти отиваш да я попиташ за нещо и тя изведнъж започва да ти се кара. И тя изведнъж прехвърля проблемите, които има, вероятно при нея това е било, защото 10 човека преди мен са го направили по същия начин. И аз съм капката, която прилива и тя изведнъж почва да ми се кара. Но ти си даваш сметка обаче за това. Да, обаче аз се наблюдавам и виждам как реагира. Как постъпва, какво прави, след което, когато правя някаква роля, свързана с сблъсък с чиновници, използвам това, което съм видял. Опитваш ли се да влизаш в техните глави и да си представяш какво е това, което ги кара да се държат по един или друг начин? Търся, да, защо... за причините. Защо са реагирали така? Реагират и по този начин? Възможно ли е да се реагира по друг начин? И ако реагират така, аз какво мога да използвам? А това да си даваме сметка по какъв начин ние някак си предизвикваме хората отсреща да реагират по един или друг начин. Какво в нашето поведение ги кара да реагират по този начин, че да получаваме ние тази ответна реакция? Ами то, и можем ли, променяйки ние нашето поведение, да променим това, което получаваме отсреща? До някъде изхожда и от характерите. Нали, всеки има някакъв характер, някаква същност, която го кара да реагира по определен начин. Някои са по-агресивни, някои са по-нахални и със своето нахалство предизвикват съответната реакция. Когато си добронамерен и си усмихнат, отключваш... Получаваш, извикваш към живот, така да се каже, тоест, по-позитивни чувства и от отсрещната подхода, страна. Нали? Да. Как се насочваш към определени ситуации и определени хора? И ако ти искаш да получиш добър резултат от своето явяване на кастинг, да речем, ти трябва да предразположиш тези, които ти задават определена задача. Как обаче задача. Успяваш? Как грабваш вниманието, сърцето на хората отсреща? С някаква крайност. Ти трябва да си различен, за да кажат, а, този много интересно реагира.
Я да го извикаме още веднъж. Да, викат го. Да се откроиш от другите. Това така, и така се появява един кастинг, втори кастинг и така го печелиш. Скоро имах един такъв случай. Ами ти трябва да направиш президент на футболен клуб. Викам, добре. Обличам се вкъщи, както се обличат президентите на футболните клубове. Барнат от всякъде, лустросан. Вече си влязал в ролята. Появи се директно президента на футболния клуб. Да, помагам на тези, които избират, по-лесно да стигнат до мен, до това, което им предлагам. И веднага съм направил впечатление, защото съм бил единственият, който е бил облечен така. Елени, виждаш ли обаче колко има да се учи наистина от него? И аз сега научих, че ако ми се случи да се явя на кастинг, трябва да отговарям на ролята, за която съм покани. Между другото. Трябва да си подготвен. Да, трябва да знаеш много за това, което трябва да направиш. Аз винаги питам, обличам се, гримирам се, ако трябва да е повече, но да... Абсолютно. Да, защото те видят ли го тогава, е много по-лесно и... Но това е много интересно, което разказвате, защото мислейки и менеджерски, сте наясно, че от отсрещната страна това пасва с идеята за смяна на местата. Поставяте се на мястото на продуцентите или на хората, които... Разбира се, след това ще ви помоля. Поставяте се на тяхно място и някак си вече е много по-лесно да можете да разберете какво се иска от вас. Разбира се. Така че да отговорите на техните очаквания. Да, абсолютно, абсолютно. Така. А може и има и друг подход, ако изненадаш. Тоест пак така. Към различното. Да, как тоест, изненадваш? Смисъл нещо съвършено нещо... различно от президента на футболния. Тъй като режисьорите обикновено не обичат да видят това, което очакват. Да, штампираната да, представа. Те... Вече сме го гледали, да. Да, те са видяли, те знаят и трябва някаква изненада да им поднесеш. Тоест, или през облеклото, или през начина, как по който подмасяш текст. Как ви изглежда един странен президент на футболен клуб? Сега ми хрумна... Ами, който не е на мястото си. И как? Можеш ли да ни го изиграеш? Ами, примерно, ако се държиш като не като президент на клуба, а като, примерно, фен. Агресивно. Нали? Да. Ако смениш задачата, тогава ще изненадаш. Ще кажете, това път сега клуб се прави. Нали? Но ще им направи впечатление. И някакси ще им остане в съзнанието. И има голяма вероятност пак да те извика да каже, този подсказа нещо. Имаше чакай нещо да видим. Да видим. И го викат още веднъж, докато попадне в... След което ти пак, ако ги изненадаш, кажат, не, този... Ления, при теб как стоят нещата с ролите? Как влизаш, излизаш от едната, готвиш ли се? Въпрос. Защото аз по-малко играя, както разбрахте. Повече менажирам, продуцирам. Тоест, в началото, когато вече завърших продуцентство и започнаха нещата да се преплитат, ми беше много трудно. Защото, не, защото имаше, примерно, кастинги, в които деня на кастинга ми се впада с ангажимент продуцентски. И това беше много интересно. Кастинг за италиански филм няма да забравя. Същия ден аз снимам американско реалити като продуцент. Тоест трябва да отида да оставя американците някъде, да хвана едно такси по време на, нали, на пътуването, да се настроя, ще играя 20-те години кораб, който пътува за Америка. Абе, беше страшно, беше много трудно в началото. А сега вече почвам да се забавлявам с тая ситуация. Мисля, че по-миналата година снимам Лятото на морето като актриса, обаче паралелно трябваше да готвя филм като продуцент. И колегите ме спукваха от базици, защото свършва ми снимачния ден като актриса, примерно 4 часа, обаче аз съм с един страшен грим. Преобличам се и просто трябва да почна да звъня на общини, локации и така си стоя с грима, нали, нямаше време да го махам, защото аз гоня работния ден. И беше много смешно, беше направило впечатление на екипа, как аз просто веднага превключвам, ставам менеджер и почвам да действам. Така че си иска си нагласа, иска си и време, сега вече е неразделна част. Просто... Обаче това е част от професията. И това е така, тази, да. Тази така наречена точно бърза така. Реакция, да, че в много случаи това помага. Защото ти си в някаква роля, изведнъж обаче трябва да отидеш и да намериш място за снимки за следващия ден. Да. Това първо те амбицира, второ е някакво разнообразие, което те освобождава от предното. Изведнъж тези неща изчезват, се появява другото. И ти си прав, начин, ти дава възможност да си поемеш въздух от едното. Да, умът ти работи много ако интензивно. Ако имам малко време, но имах няколко случаи пак тази година, пак на снимки, трябваше да съм онлайн на фестивал, не помня къде, може ми да мисля на Карлови Вари.
И пак така се бяха събрали чисто времево. Част от снимки буквално просто включвах компютъра още с енергията на това, което съм изиграла с грима. Така че хората, не спомням си, 2-3 реакции бяха малко така, обаче просто наистина цепихме секундата, така че нямаше как. Но свикваш, отиграваш го, наистина обогатява имах човека. Имах много интересен случай наскоро. За съжаление, неуспешен опит. Аз ти разказвах. За кое беше? Видя ли се снимка в интернет моя, да. Сръбски режисьор, ме е видял за някакъв филм. След време се обажда и продуцента на този бъдещ сръбски филм. Обаче два пъти ми звъни и два пъти ми улучва в метрото. И разговарям с продуцента. В този момент минава метрото. Нищо не се чува. Той ме гледа, дали през Zoom. Много странно. На неподходящо място, когато си, а е важно, защото ролята беше хубава. Но се налага ти директно да влезнеш в роля и да започнеш. Изпратиха ми сценария, беше много хубав, но направи голяма грешка, записвайки им едно клипче там. Този персонаж разказва един сън на двама от другите герои, с които участва в тези епизоди. И аз го записах вкъщи, но сбърках на сръбски. Явно сръбски ми е било. Сръбски език или бърка за това, че го записа вкъщи. Елени, като казахте езиците и се сетих, какво е това да си наполовина българка, наполовина гъркиня? Можеш ли да ми опишеш? Какво е усещането? Как се чувстваш, повече българка или повече гъркиня? Да ти кажа, започнах вече да се забавлявам на тази история, защото в началото някакси обръщах внимание на коментарите, защото в Гърция винаги сме наполовин българките, в България и дори в надпис винаги ме наричаха византийката, т.е. тук върви обратното. Честно казано, гледам да използвам ситуацията и като трябва съм българка, като трябва съм гъркиня. Когато ти уйдиства. Да, буквално, да. И какви са ситуациите? Иначе... Кога е по-добре, в кои ситуации да кажа е по-добре да си гъркиня, когато си в България и в кои ситуации също... е по-добре да си българка, вчера когато си в България? Имах един бизнес разговор и с колегата, с който трябваше да водим разговора, беше много сложен, така доста голям проект отново. И аз му казах, не се притеснявай, ще изкарам византийското и ще мине супер. И наистина той. Тая комуникация, гърците са много специфични в преговорите, мисля, че я нося, което в такива разговори върши работата. Свърши супер среща и казах, добре, че си византийка. Да, а какво минава. Е? Можеш ли да ни го покажеш това византийско? Чак да го покажа, не, но то се изразява в това да убедиш, в случая буквално противника, че си прав, но това трябва да дойде от него. Много специфично е, нали? Знаеш, троянския кон, идеята за троянския, е нещо такова. Вкарваш му съвсем лекичко и накрая го... Тоест, като че ли се опитваш да му представиш идеята, която искаш да му наложиш, като негова, така ли? Нещо от сорта? Да. И по-скоро той да пожелая да я направи, тя е моя. Нали, защото оттам идват и финансите в случая. Но да, смятам, че... Аз мисля, че това е полезно. Да, за разбира този, се, за да тази работа, и, да, но... и да играеш с идентичностите, ми се струва. И по-скоро, казвам, се базикаш. Честно казано, моят баща е от северната част на Гърция, така че, нали, според мен сме балканци, не сме съвсем гърци и аз не бих казал, че ние имаме гените на гърците, които са в Спарта, така че сме си балканци. А в Гърция, когато си... Повече българка или повече гърчин? Повече... Хората ме възприемат като повече българка. Пак, именно защото аз и не приличам на типичните гъркини, е по-така приличам на чужденка и моя гръцки не е перфектен, но когато учих точно по това време, в което ние сме се запознали, мисля, че дори тогава сме си говорили, аз много мислех да отида да работя в Гърция като актриса, преди да се появи идеята за продуцирането и тогава се свързах с една актриса българка, която е много известна в Кипър, Моника Мелеки. Да, точно. Говорихме точно така, съм много близка с нейната дъщеря. Казах, Моника, аз все пак съм наполовин гъркиня, името ми е гръцко, поне няма да го бъркат като тук. Дай да видиме нещо, Кипър или Гърция или... И тя каза, Елени, ама тук всяка втора жена се казва Елени, нали? Всички говорят по-добър гръцки от теб. С какво ще правиш тук? И всъщност това ме накара да остана, защото тук има само една Елени. Нали, за добро, за лошо хората знаят името, помнят ме. И то наистина не е задължително всяка цена. Харесваше ми, аз харесвам и гръцкото кино, от съвременните гръцки режисьори, но пък тук е много важно да си единствен. Това е много хубаво, много хубаво, да, което много казваш, че използваш различието така, в твоя полза. Да бъда... Защото много хора, когато се чувстват различни, се чувстват изключени по някакъв начин. В случай, аз не използвам да, като плюс в България, но за нашата работа е много важно. Ти щеше да правиш впечатление точно с това, че не говориш много добре
гръцки. Аз пак мога да отида. Просто да. Е, че останах тук да и отиде... нещо неща се случва. Но говориш може български да отиде и, на двете и английски. И някак си щеше да, според мен, щеше да привлечеш именно с това. Но така тя е може да бъде и добър комуникатор, както се вижда, и може да осъществява много добре връзка между двете народности, да. Нали, между двата народа. Да, да, и да прави общи проекти. Да, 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 разбира се, да. Аз, които... моята дипломна работа в магистратурата беше именно копродукцията в филмовата индустрия, защото аз смятам, че тя е много важна. Колкото и сега колегите да бягат от копродукция като по-сложен процес, по-дългосрочен, по-трудоемък, на мен ми харесва, защото аз харесвам да сблъскаш културите, различните култури. Доказваш да блъскаш. Има ли нещо, в което са в конфликт, ми хрумва? Кой, извинявам? Ами двете идентичности, българската и гръцката, има ли ситуации, в които ти се налага да ги помиряваш? Ами, сигурно има. Чакай да помисля. Може би това, че гърците, нали знаеш, гърците са измислили всичко, всичко е дошло от гръцките философии. Това и го има и в моето семейство. Баща ми е много стои зад всички тия твърдения, така че има го този момент. А коя манджа е българска или гръцка, започва едно... Нали споруме? О, да. Ще ти разкажеш ли нещо за твоите родители? Може би от тях така някак си съм взел емоционалното отношение към това, което правиш. Баща ми свирише на китара много добре. Занимаваше се така с музика и то само за забава на компании. Майка ми пееше. Сега вече не пее, тя е доста възрастна. Жената да е жива и здрава. Но свако ми и леле ми се занимаваха с театър, бяха артисти. И тъй като аз съм от Варна... Това си върви по наследство през рода явно. Да, и моята братовчетка и тя също е актриса, Албена Михова. И... Артистично семейство, да, не знаех. Да. С Албенчето сме първи братовчеди, защото ние сме деца на две сестри. И голяма част от моето детство премина обикаляйки театрите. Сутрин съм в кукления, следобед съм в драматичния. Тоест, наблюдавам... като естествено продължение се появи твоята кариера на актьор. Наблюдавам процеса, театъра много ми хареса, допадна ми и някакси естествено си мисля сега, след толкова години, съм се насочил към другото, което... Всъщност... Имаш двама синове. Да, те имат ли интерес към актьорската работа? Не бих казал, но са близко. Близко. Да кажем, големия се занимава с реклама. А пак творческа да, професия. Да, пак е близо. Малкия още не се е определил. Възможно е да се насочи към това, с което аз се занимавам, но не е сигурно. Ти имаш ли очаквания някакви от него или? Не. Оставам всеки сам да избере за себе си с какво иска да се занимава. Никаква намеса. Мога да дам съвети, мога съвети да насоча, когато обаче поискат. Само когато са поискани, да. Тогава иначе ги не мога. Даш. Защото така смятам, че е най-добре. Човек трябва да избере това, с което иска да се занимава. Това, което му е същностно, да го открие и да тръгне към него, а не някой да му наложи. Защото съм виждал и другите примери, как нечии родители поставят една рамка, започват да принуждават детето си да се занимава с музика. Ти трябва да се научиш да свириш на пиано. А вкъщи имаше да едно пиано, което стоя така, купиха го моите родители, за да някой от нас, аз или брат ми, да се занимава с музика, но нито той, нито аз. Бършите ли пръвта често или... И единственото, което успях да науча, е котешкия марш. И толкова. И там. А сега го оценявам като грешка. Защото музиката не е можеше... Не е късно. Не, късно е. Е, за концертни изпълнения сигурно е по-късничко, но късно, пък късно е. Така за удоволствие... За удоволствие, да, но пак едва ли бих могъл да стана такъв виртуоз, който да му носи удоволствие да си свири вкъщи. Предпочитам да слушам музика. По отношение на твоите синове, кое ти е било най-трудно? По време на тяхното израстване. Ами трудно ми беше това, че тази професия не дава възможност да си много близо до децата. Времето си. Ли беше? Да, най... непрекъснато си в някакви репетиции, в някаква заетост. Непрекъснато отсъстваш и не можеш да така активно да присъстваш в техния живот. Да ги насочваш, както казвате. Да им даваш такива съвети. И можеш само да ги забавляваш, доколкото можеш. Усещането, че нещо си изпуснал, че нещо си загубил в процеса на тяхното израстване. Мисля, че търпя критика в това отношение. Можех
струва ми се повече да бъда с тях, повече да... И сега не е късно. Но пък те се гордеят. Ами нали? дано, не знам. Не съм имал такива разговори, защото те и двамата са извън професията, с която се занимавам. И вероятно предстоят такива разговори, защото на мен ми е любопитно да знам. А успял ли си да изградиш добра връзка между тях? Да. Как се постига това? Мисля, че сме приятели. Такива. Как се постига това? Доколкото знаем, са от различни бракове. Да. Да. Как аз се имам постига два брака, обаче? Два развода и две деца. От всеки брак по едно дете. Да. Но как успяваш да изградиш тази връзка между деца от различни бракове? Защото много хора са в тази ситуация и не всички го правят особено грамотно. Нали? Ами, опитвам се някак си да събера... Те все пак имат... Чрез мен носят една кръв, нали? Някакъв дял имат от мен, моята половина. И се опитвам през това и то е най-вече през чувството за хумор. Така. През чувството за хумор. Да, интересно, шегуваме се, е забавно ни е. Да. Трябва да е забавно. Забавно ни е. Опитваме се, когато сме заедно. Техните майки партнираха ли ти в това? Или беше трудно? Ами трудно. Аз нали това казвам, че до такава степен съм бил ангажиран с разни неща, че съм отсъствал почти през цялото време. И точно когато се прибереш, те или спът, или са някъде на училище, или... А казвали ли са ти, че им липсваш? Или не? Не са казвали. Това е твоето усещане по-скоро. Не са ми казвали, но аз го забелязвам. Нали? Начина по който има една малка студенина такава в отношенията, която вероятно се е появила на базата на това, че аз не съм бил през цялото време с тях. Една като, как да кажа, като големи хора, някак си приятели. Но вече сте приятели, вече приятели сме, са, много сериозни. Колкото повече отрастват, знаят, че могат да разчитат на теб. Да. Съветвам доколкото мога. Големия вече малко по-трудно, защото той ми направи и дядо. Така, вече си и дядо на момче или момиче, внучка. Внучка. А, вече има и момиче. Родинчето, която е първи клас и е много бойна. Различна ли е ролята на дядо от ролята на татко? То е ясно, че е различна, но всъщност по какъв начин е различна за теб? Вади ли ти душата с памук тя повече? По-лесно ли постига така от теб някакви дивиденти? Пак нямам достатъчно дивиденти? Много време да съм при тях, защото те имат собствен живот. Те се развиват, те са семейство, ходят на различни места. И аз, когато мога, се приобщавам. От време на време ходя на гости. Какво най-често иска тя от теб? Ами, мисля, че точно да играем някакви такива забавни игри. Това е много сладко да можеш с дядо си да играеш. Тя режисира ли? Да, опитва се. Добър режисьор. Да, на това, на тази червена точка ти си дигни десния крак. И лявата ръка. После направи стойка. Е, такива е. Здравейте! Имате въпрос към нас. Моята дъщеря е в първи клас. Аз много си мислех, ние се опитваме да се поставим на мястото на децата си във всяка една ситуация, но понякога ми се иска да си изменим местата. В смисъл такъв, че ние се поставяме на мястото на детето си, когато е уморено от училище. Когато му се играе повече, трябва да се прибираме, но ние изчакваме. Във всяка една ситуация ние сме до тях и понякога ми се иска и тя да застане на мое място и да се постави на мястото ми, така както аз всичко правя за нея, така и тя да влезе в моето положение в някакви моменти. Но не знам как да го направя. Не знам как бих могла в някакъв момент да си изменим местата и тя да усети това, което аз правя за нея. Разбирам. Ами, много добра идея имате и то, разбира се, може да стане под формата на игра. Може буквално да си размените местата и да й дадете възможност тя да бъде на ваше място, тя да задава правилата, тя да ви зададе въпросите, на които няма отговор.
Или пък друг възможен вариант е да я помолите за съдействие, да я помолите тя да ви даде съвет за някакъв друг проблем ваш, който е различен от отношенията ви с нея. Просто да я помолите за съдействие. Децата много обичат да заговорничат и да се чувстват, че са от полза и че могат да помагат на родителите. И ако в този момент вие потърсите от нея помощ или съдействие за това как да се справите с различен проблем, просто да й го споделите и много често, когато посочите външен за вашите отношения проблем, да кажем проблем с отношенията ви с човек от извън семейството или в работата и помолите нея за съдействие за това как тя би разрешила проблема, много често можем да останем учудени от мъдростта и познанията, които имат децата. Понякога техните отговори може да ни разсмеят, но много често са напълно прави и една част от това да имаме отношения с тях е свързана с това да се научиме ние да се учим от тях, защото те идват за да ни научат нас на някакви неща, не само ние на тях. Така е, така е. Аз бих искала и още нещо да ви попитам. Както вече ви казах, дъщеря ми е в първи клас и аз наблюдавам и нейните съученици и приятели. Не знам, характерно ли е за тази възраст отрицанието? Без повод, сякаш търси във всяко нещо да каже не, не искам, да се наложи, няма, не знам, така е. Това характерно за възрастта ли е, за характера ли е? Така е. Децата много често имат необходимостта да ни се противопоставят. Отрицанието често може да означава искам нещо да зависи от мен. Искам да имам усещането, че това, което правиш, е свързано с мен. Също може да означава, че искам да прекарваш повече време с мен и да усещам по-усезаемо твоето присъствие. Много ви благодаря. Ще пробвам съветите ви и пак ще ви потърся. И аз благодаря за обаждането. До скоро. Еления, при теб как стоят нещата? Младо, хубаво момиче, сигурно имаш много обожатели. Как се справяш с тях? Как? Трудно. Трудно. Ми виж, аз опитвам се, нали, да обясня, че няма как. Даже наскоро пак тия дни някакви обожатели, ако мога така да ги нарека, ми бяха писали. Аз вече се забавлявам, разбираш. Нямам наистина нерви да обяснявам, че няма как да излизам с всички, че, нали, няма как на някакви неща да се случват. Забавлявам се от ситуациите и, както казва една приятелка, бе, вземи, напиши една книга. Поне да има защо, нали? Моите обожатели. Какво е това, което най-често искат твоите обожатели от теб? А много е смешно, но в последно време има обожатели, които директно ми пишат стихчета. Авторство. Няма да коментирам качеството. Това е страхотно, значи ти можеш да поощряваш творчеството, можеш да направиш конкурс за най-добър стих или за песен посветена на теб. Не знам как е възможно. Очаквах, нали, че по-логично е да се появат такива поздрави музикални, нали, слава на Бога, няма такива откачалки с голи снимки. Но обикновено хората пишат, нали, много. Един фен оня ден ми беше написал: аз много искам да се снимам с известни личности. Може ли, къде да ви пресрещна? Викам, а не, нали, чак до там. Но общо заето те, които са по-сериозни, по-интелигентни, пращат стихове, което е много странно. Предизвикаш поетични дарби. Да, да. Сега пак... добре, с любовта как стои въпроса? Има някой, но хубавото е, че той... има някой? Има човек, просто той не е така, винаги предпочитам да го пазя да страни. Той не е част от нашата гилда и слава Богу, но пък разбира моя натоварен график. Всички. Да, беше му трудно в началото, но мисля, че сега свикна, даже започна и да му харесва това, което аз правя. Той е българин или гръкин? Участва... Не. Нито едното, нито другото. За мен е много важно да имам достатъчно време да се развивам. Знаеш, нашата работа е много специфична. Остави репетиционния процес, остави снимките, нали, актьорски, но самото продуциране е много, много дълъг процес. Много често трябва да оставаме и до късно в офиса, или сме на нощни снимки, или пътуваме. Така че, слава на Бога, аз от това не мога да се оплача. Но той те разбира. Абсолютно, да. Защото, знаеш, има много мъже, които са доста ревниви и
Аз работя с много мъже. Ами, толкова добре. Много обожатели. А, не, той не знае за многото обожатели, нали? Така че това е страхотно. По-добре да не знае. Да не наливаш масло. Да, да, слава на Бога не разбира и български много, така че няма и да разбере. Тоест, няма ли да поиска да му преведеш предаване? Не, не. Той малко е над тия неща. Забавлява се, ако, примерно, той трябва да участва. Случвало се той да участва. Даже наскоро в един разговор разказваш на приятели: о, аз толкова съм снимал, толкова различни неща. Чакай, чакай, чакай! Ти снимаш заради мен. Да. Но, значи не е толкова тая, след като участвал. Не, разбира се, че не е просто не гостува с мен по събития. Нали? А той отделно снима не, и двамата. Не, имам предвид, че като съм го взимала като специален персонаж. Все пак в някакви, имам да играе футболист, да играе мафио, такива обикновени неща, на които... Че той все пак е и актьор. Не. Той е wannabe, нали? В смисъл, по-скоро ми е помагал в някакви събития. Единия влиза път в такива роли, каквито му отредиш. Преди години трябваше за един студентски филм да търся някакво спонсорство. И, нали, колегата е втори курс. Режисьор, знаете, със спонсорството винаги е много трудно, особено когато това е студентски филм. Няма никъде почти да се излъчи, нали? Няма някаква невероятна структура, защото все пак това са студенти, които се учат, но аз все пак съм поела ангажимента да, нали, да помогна с каквото мога и търси от някъде нещо. И точно тогава моят приятел ми помогна. Хрумна ми идеята, че негов приятел е собственик на едно заведение, ресторант и бързо храна, не знам си какво, бе да вземем закуски. И неговия приятел каза: ми добре, ще ви дам, обаче трябва твой приятел да участва. И пренаписахме сценария. Еми, не е лошо. Така че има забавни моменти. Всички, общо взето, всички приятели, почти всички роднини са интегрирани в процеса, така, освен и актьорски, а много критично, като кинокритици, вече разбират процеса, анализират заедно с мен, обаждат се, коментират. Така че това е малко заразна професия. Личните взаимоотношения обаче са много сложни. Да. В факт. Хората, които се занимават в театъра, в киното, каквито и да са професиите, са много сложни, защото толкова много е заетостта, че тя пречи на личният ти живот. Тя обаче много обича да провокира. Някъде четох, че иска да имат деца от трима мъже и то чужденци. Имам афинитет. Ти си го казала. Аз съм го казала. Не, то беше в друг контекст. Беше по повод на това, ако, нали, в дадени взаимоотношения любовта си отиде, как хората реагират. И аз смятам, че имам доста модерно мислене. И ако нещата не се получат с един човек, просто играта приключва. Точно така, ще и дойде втори, после ако трябва трети. С такава лекота го обясняваш, че... Мисля, че е важно да сме широко скорени в работата, която имаме. Примерно аз като продуцент общувам основно с чужденци. Тоест, ако аз имам някакви предразсъдъци спрямо техния произход, цвят на кожа, визия, няма как да го правя това нещо. И съм го приела много вече, е част от мен. Аз обичам да разговарям на английски с чужденци, обичам да се уча от тях. И може би за това казах, че няма проблем да имам, примерно, дете африканче или някакви такива неща, които да малко звучат стряскащо за обикновения българин, особено от провинцията. Включително казва, че искаш да усиновиш, защо да, не... Да. Абсолютно, аз наистина го мисля. Не бързаш в момента да ставаш майка, да, но нямаш проблем да осиновиш дори точно няколко така деца. Ами, виж сега, знаеш, че е трудно в България. Аз лично за осиновяването бих искала наистина да бъде с екзотичен произход, защото ми харесва разнообразието, което майката природа е, така да кажа, е направила и създала в нас хората. То защо пък да няма едно чернокожо дете? Аз нямам проблем наистина с това, напротив, аз ще му се радвам. За мен най-трудната задача е да го спиташ, да го направиш личност. Да, моля да си размените местата. Как би изглеждало? Как би изглеждало? Може да си размените местата и всеки един от вас да се постави на мястото на другия и да ми каже по какъв начин се вижда през неговите очи. Чакай, тя е сложна задача. Как аз се виждам? Как се виждаш ти през неговите очи? Как мислиш, какво е това, което вижда той, когато те погледне? Мога да говоря общо за театралната гилдия, може би, как ме вижда, защото много често съм чувала коментари. Той като твой колега... Той е много добронамерен. Какво вижда, когато те погледне?
Той действително се вълнува от нещата, които правя като менеджер, защото пряко или косвено те касаят и него и ще касаят и него в близкото бъдеще, така че той е много добронамерен и една от причините да избера да го поканя да работим заедно. Той смяташ, че той те вижда като менеджер, когато те погледне, първото нещо, което вижда, вижда в теб, вижда и като колег, един добър и като колег, менеджер, и като менеджер или и една добра актриса. Мисля, че и двете, много... защото лятото ти ми спомена, като бяхме на снимки си партнирахме и каза, хайде, хайде, защо не играеш повече, виж сега, ти освен качество имаш и визия, трябва сега и всъщност той така малко подпали, че трябва да се завърна повече към сцената. Така че той със сигурност вижда и качества, вижда и нали, различни способности в, и в менажирането, защото се е доверил, нали, че ще го менажирам. Така че... Това ли виждаш ти, когато я погледнеш? Когато я погледна... Когато я погледнеш просто, какво виждаш? Виждам едно приятно, хубаво момиче. Прелесно момиче. Да, прелесно момиче с много хубаво излъчване, положително. И след това виждам таланта. Талант. Понеже аз съм е гледал и в пиеси, гледал съм е и в киното и мисля, че тя трябва да продължава да се занимава с това. Това виждам аз. Че е намерила точно това, с което трябва да се занимава. Че е улучила същността си. Знаеш ли, че той те вижда по този начин таланта, който върви пред, може би, дори този предприемачески или продуцентски нюх и талант, който имаш. Може би актьорският талант върви по-напред в неговите той помага, очи. Ами в неговите, мисля, че миналата година вървеше повече, но сега в разговорите ни със сигурност се появява, вече са изравнени, но според мен те и се допълват. Защото много от нещата, които аз съм научила като актриса, аз ги влагам в продуцирането. Общуването, как да се държа с хората. Дори текстовете, дори презентациите, които приготвям, аз ги структурирам на база монолозите, които сме правили в надпис най-просто. Така че нещата вървят заедно, но да, той така беше наистина човек, който ми включи лампичката, че всъщност аз какво правя, трябва и другото, то изостава. И сега мисля, че ще се... Може би звучи малко така нахално, нали, да даваш съвети, нали, виждаш нещо и казваш... Вие трябва да правите еди какво си, което малко е стряскащо. Но тя ти е отредила ролята на човек, от който се учи, така но аз, че... Аз го правя винаги с добри намерения. Така, мисля, че е добре, когато забележиш някакви качества, да ги оцениш. И то на време. Напълно съм съгласна. Това е черта, която в много от случаите отсъства обаче и на хората, като че ли им е трудно да дадат една позитивна обратна връзка на някой. Просто е така. Дори за да му дадат кураж и... Видиш, че този човек притежава повече качество от тебе, по-доталантлив в определени области, трябва да си признаеш, да кажеш страхотно го направи това. Браво! Това е много висока оценка, според мен, от него. Можеш ли да ми кажеш, когато ти се погледнеш през нейните очи, какво е това, което виждаш? Как мислиш, че тя те вижда? Еми, трудно е да се каже какво вижда тя. И не знам дали бих могъл да се поставя на нейно място, защото първо ние имаме голяма разлика. Аз съм много напред в това, с което се занимаваме. Доста неща съм изстрадал, преживял и това по някакъв начин ми пречи. Но това е едно начало, което виждам, един старт и то доста сериозен старт, един спринт направо в продуцентството, което много ми допада. Но тя какво вижда в теб? Замислил ли си се? Какво, примерно, когато те погледне, какво си казва? Това ами, е един човек, който какво? Един човек, който може по някакъв начин да й бъде полезен. Аз мисля, че особено продуцентите трябва да се възползват от всичко, което чуят, видят във всяко едно общуване, да могат да използват положителния опит. И мисля, че точно това с това мога да съм и полезен. Да споделя някакви случки, събития, някакви периоди, които да й помогнат в това, което прави. В някакъв проект, да речем. Някакви... някаква странна случка, която да й помогне за нещо. В среща или... А дори в... и опита, защото ние си говорим ти как си работил с доста големи имена от българските режисьори, които аз никога, може би, няма да имам шанса да познавам. Така че и това е занаят.
и Стефан Данилов така ни казваше. Това е занаят и ние сме чираци. Всъщност, пътя ни на, нали, на работа, той иска и време, но иска и досег с по-големите от нас. Затова се стремя много да общувам. И не ме е страх, че те имат повече опит. Нормално ние имаме почти 30 години разлика. Въпросът е да има приемствено, защото ние ще сме следващите, които трябва да даваме. Тоест няма как едните да си са си в капсулката и да не подават информация, опит. Абсолютно. Или и следващите да вървят. Но ти така ли го виждаш по начина, по който той описа? Да, абсолютно, абсолютно. Или виждаш нещо още повече, нещо по-различно? Ние сме събирачи. Да, абсолютно. Събирачи на случки, събития, на съдби. На опит, да. На опит. Актьорската професия е много опит. Опит. През очите и през слуха, всичко, което е покрай тебе, го събираш, за да можеш да го използваш. Ти си има повече време да събираш. Елени, да. Ако трябва да направиш филм за него, в който той да е главната роля, каква роля, ама така без никакви ограничения, каква роля би му отредила? Тип Луи дьо Фюнес. О, да. Аз си спомням, че съм се учил от него. Гледаш филма, след това имитираш в огледалото как той е реагирал, защото при него има много странни реакции. Те са пресолени. Така нареченото преиграване има. Но толкова е сладко, много му се получава. Добре. Моментално му прощаваш. Той така преиграва. С това здраво преиграване, той... Страхотен е наистина, Луи дьо Фюнес. А ако ти трябваше да измислиш роля, която да пасне най-добре на Елени, каква щеше да е тази роля? Каква роля би я сложил? Какво би я накарал да изиграе? Аз мисля, че може така, да изиграе... Така, че да я предизвикаш. Една много хубава трагикомична роля. Защото ми се струва, че има и от двете в нея. Тя може да бъде и много смешна, и много сериозна, и драматична. И мисля, че ако някой я покани да изиграе такава трагикомична роля, ще има изключителен успех. Да видим. Да. Ти как би се чувствала с такава роля, каквато дойде преди? Добре, аз също съм започнала повече от комедията и в надпис. Основно ролите ми бяха комедийни, но сега се появяват и драматични и това си ми казват режисьорите, че всъщност повече е драмата. Много странно, особено в чужбина, си твърдят, че съм драматична актриса, тук комедийна. Не. Излъчването ти е сериозно. Обаче имаш някакви заложби комедийни, които трябва да се използват. Така е. А това да играеш винаги комедийни роли и идеята за клоунът, който винаги е тъжен. Има ли нещо в това, че понякога тези роли като че ли прикриват една тъга или нещо, което е по-трудно изразимо? Да, това е като реакция като защитна реакция, което ти се случва и към света. Защото във всеки от нас има някакви проблеми, нещо, което не се случва, пък ти го желаеш. И когато ти се даде възможност да изиграеш нещо смешно, то винаги някъде се прокрадва тази нотка на тъгата, неслучилото се, на тъгата, на драмата, тъжния клоун. Мисля, че трагикомедията е най-сложният жанр. Най-трудно се играе, но е най-благодарен. Точното Чарли Чаплин, например. Той в неговите филми виждаш някакви страшно смешни неща, но през тъжното. Тоест, драмата винаги съществува отзад като стена. И затова са му толкова велики филмите. И от време на време, така в театъра особено, ми се случва да играя такива роли и това много ме радва и ме удовлетворява. Вие сте много добър пример за това по какъв начин двама колеги от различни поколения могат да си партнират, да си сътрудничат, да мислят за нови проекти, да правят нови неща, да се учат един от друг и в двете посоки. Много хубаво да имаш отсреща такива хора. Благодаря ви за това участие. Надявам се да ми гостувате пак. Много задължително и ни благодарим. Благодаря и на вас, уважаеми зрители. Ще се видим отново следващата седмица по БНТ.